И така продължаваме напред с следващите ми гости. Социолога Мира Радева и политолога Страхил Делийски са тук при мен. Заедно с тях следим всички политически актуални теми, следим и пленарното заседание. Тече един тежък парламентарен контрол. ГЕРБ са се постарали доста в зададените въпроси към изпълнителната власт. Но първо, през последния половин час се разви една друга тема. ГЕРБ излязоха и казаха, ето в доклада на Бюрото за контрол на службите на специалните разузнавателни средства, незаконно подслушване не е имало. От своя страна адвокат Хаджигенов, който знаем, че и в качеството си на народен представител тогава преди няколко месеца изнесе данни, цитирам неговите думи, доказателства за това, че пък над 3000 души наистина са били подслушвани. Очаква Гешев да си тръгне, за да се захванат отново с темата, с новия главен прокурор и да се разследва. Докъде ще се стигне в тази ситуация? Аз си признавам, че тази тема не ме вдъхновява особено. През всичките тия години винаги имало някакви скандали около подслушване. Аз се чудя, като се подслушват, кой ги слуша след това тези огромни записи и за какво служат те. Но признавам, че нито съм специалист по тема вътрешна сигурност. Сигурно има някакво любопитство политическите ми врагове какво казват или какво мислят, но практическото им приложение някакси аз лично не мога да го осмисля. Господин Делийски? Аз също не бих влязъл в технология, защото е далеч от моята експертиза, но бих обърнал внимание на статуса на лъжата в политическия дискурс. Защото се спомена тези лъжат, другите лъжат. Това е интересен момент за изследване, ако щете. Аз съм се занимавал с подобен тип изследвания. И когато обвинението и отричането на нещо, обвинението в лъжа и отричането на една лъжа се превърне в ключов елемент, в, ако щете, много често в движеща сила на политическия разговор, то тогава той тотално излиза отвъд политическите рамки, политически в смисъл на това, че става въпрос за разговор, който касае всички ни, нашето общо бъдеще и така нататък. Влиза се в технология на създаване на факти. Взаимното постоянното обвинение в лъжа не е продуктивно. Защото в социалния свят и по-конкретно в политическия свят лъжата е трудна за идентификация. Дума срещу дума, реално. Именно. Това не е физика. Нали? В този смисъл, това е за да обобщат, разговор на равнището на лъжата е своеобразна подмяна на политическото с нещо друго. Не бива да ние като общество да допускаме този разговор да доминира политическия дискурс. Той не, че не е важен, не, че не бива да съществува, но не може да бъде доминиращ. В този смисъл да излезат бившите управляващи специално на пресконференция да кажат, виждате ли, тези са излъгали, не е продуктивно. Значи простата логика е на човека, на избирателя, на човека като нас. Ние ги пратихме там да ни решават проблемите, те един друг се замерят с домати. А не мислят ли тогава политическите лидери, че това би ерозирало тяхното доверие и затова да излизат и да влизат в този дискурс? Не, просто те така влизат в тази взаимна хватка на противоборство. Точно както две съседки се карат. Горе-долу, това е равнището. Кучето, дали е напикало цветята или не. Но тук има един кумулативен ефект. Извинявай. Точно така е, да. Когато всеки обвинява другия в лъжа и в маскарлък, ако можем да го кажем, кумулативният ефект от това е, че всички се оказват лъжци и маскарлъци. Защото публиката, освен предубедената, която си има мой и твой, тя знае, моя е добър, другия е лош. Но онази публика, която няма пристрастия, а тя е все по-голяма, кумулативно вижда, че всички са лоши. Това не е подход. Всичка, добър. Всичка са маскарите. Да. Да, аз смятам, че въобще трябва малко хигиена повече в публичното говорене. Във всеки един аспект.
За съжаление, на нас, като че ли не просто опита, но и традицията ни, която е все още твърде доминирана от патриархални представи, от едни представи, които са медеска, се карам, утре се прегръщаме, някак си не позволява тази публична, ако щете, чистота, ако щете, коректност, ако щете, мислене няколко крачки напред. Аз, например, винаги, когато бях на терена на социологията много години, аз отказах да правя какъвто и да било лош коментар по отношение на колегите си. Защото много добре знаех, че това замърсява публичната среда за всички нас. И нещо такова трябва да се случва. Да, особено в политиката, говоренето, дискурс създава реалност. Това е отговорно нещо. Точно така. И трябва тези, които го практикуват, да бъдат на висотата на тази отговорност. Кого визирате? Единствено опозицията? Не, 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 изобщо. Нали, трябва по-внимателно да се работи да с политическите думи. Точно. Сега, искам обаче да поговорим и за това. Прочетох едно заглавие, ще цитирам колегите от сега. Радев вече работи и като премиер. Президентът започна да раздава задачи на министри и депутати, тупа по рамото, хока и привиква на килимчето. И защо да започнал сега? Аз мисля, че Радев винаги го е отдавна. И ми, разбира се, това в крайна сметка ние, той води една дълга битка срещу Бойко Борисов, която успешно спечели и в крайна сметка той винаги е бил много активен на терена. Излиза ли в тези си срещи ето гледам и снимката в момента с министри, представители на изпълнителната власт, излиза ли от своите правомощия президента Румен Радев? Докъде е възможно наистина той да има толкова тясна връзка, да критикува, защото чухме сериозна критика вчера. Аз видях, благодарение, разбира се, на вашите репортажи, видях къде това се е случило. Той отива на посещение, вижда затворените оранжери и просто реално се сблъсква с един тежък проблем, който целият бизнес, нали, включително и аз едно малко ресторанче в едно село, изпитах на гърба си. Значи, действително хората му се оплакват и той реагира на това. Аз не мисля, че той е прекрачил каквото и да било правомощие, защото факт, много е тежка ситуацията и на малкия, и на средния бизнес, а мисля и на големия. При тази рязка промяна на условията, тук това беше проблема, че ти не си готов да получиш една сметка, която е 3-4 пъти по-висока от очакваното. Защото, примерно, ще ви кажа, при нас отличен опит, 6-7 години ние си знаем тока. През лятото ще е 500 лева, през зимата ще е 600, максимум да стигне до 700. Изведнъж, когато ти получиш за половин месец 1700 лева, ти не знаеш какво да правиш. Реално, нито си го очаквал, нито си го планирал. Та мисълта ми е, че тя и по презумпция така е замислена и по конституция функцията на президента. Той в крайна сметка трябва да представлява обединена народната воля. А и това се е случвало. Да. Аз мисля, че преди чисто рекламата, да, съвсем набързо. Да, чисто формално президента трудно може да прескочи правомощията си за това, защото администрацията на президента е така конструирана, че тя няма механизми за контрол върху. Тя, в този смисъл той неформално може да се да влезе в онова, което наричаме, да изговаря онова, което хората искат да чуят, да контролира на равнището на този тип символно действие. Сега аз ще кажа нещо на правителството, но той няма абсолютно никакви инструменти да контролира какво ще се случи от това, което е казал, на тези, които е казал. Така че там нещата чисто формално няма как да говорим за каквото и да е прекрачване. Да, вече на символно равнище има различно разбиране за това докъде говоренето на президента може да стигне по отношение на взаимоотношенията и най-вече критиките на... Добре. Какво може, или с други думи най-просто, какво може и какво той не може да каже на правителството? Пускаме на реклама, следват новините и се връщаме обратно тук с анализа в студиото, да си говорим за това има ли напрежение между президента и премиера Кирил Петков. И разбира се, едни интересни данни излязоха за това как се развиват освен отношенията между президента и изпълнителната власт, но и с какво доверие е в момента правителството. Така че, вярвам, ще бъде интересно.